В ежедневната си работа всеки от нас се стреми да бъде бърз и ефективен. Как можем да постигнем това със средствата на Excel? Ще демонстрирам в днешното видео. Темата, на която съм се спряла, е посветена на тъй наречените динамични калкулации. Нека погледнем следващата таблица. Пред нас е представена информация за продажбите на 4 региона в рамките на 4 тримесечия. Това, което е необходимо да направим, е да изведем сумата от оборотите за всяко едно тримесечие. Ще използваме за целта класическата функция сум. И така, въвеждаме информация за първото тримесечие и ще повторим тази дейност за останалите. Сами забелязвате обаче, че за да изведем обобщение за всеки един от периодите, които ще анализираме, се налага няколкократно да въведем функцията sum. А какво би станало, ако искаме динамично да се актуализира информацията за сумите на всеки един от тези периоди? Това е един въпрос, на който малко по-късно ще дефинираме и отговор. Как да ускорим този процес? Сега ще демонстрираме. Една от възможностите, които бихме могли да използваме, са тъй наречените именовани области. Това е начин да се обърнем към група клетки с определено име. Съществуват различни методи за създаване на именована област, един от които ще демонстрираме сега. Първата стъпка, която трябва да извършим, е селекция или селектиране на клетките, които ще бъдат дефинирани като именована област. Поредицата от команди, които ще изберем, са свързани с следната последователност. От Tablet Formulas ще изберем групата Defined Names и бутонът Create from Selection. Има удобна клавишна комбинация, която също може да ускори процеса. Държа да отбележа, че името на всяка именована област може да бъде дефинирано от стойността на съдържащата се в първия ред или в лявата колона стойност. Сега ще използваме опцията Top Row. След като потвърдим, ще направим проверка за наличието на именованата област. Това се случва в Name Manager. Именованата област е представена с малка икона под формата на таблици от светени клетки, име, а справка за това какви клетки съдържа можем да направим в секцията Refers to в долната част на прозорецът Name Manager. След като затворим този прозорец, продължаваме напред. Как ще използваме именованата област в изчисление, демонстрираме сега. Отново сме пред таблицата с отделните региони, но този път, вместо да въвеждаме функция sum, обръщайки се последователно към всяка област от клетки, селектирайки я, ние ще използваме именовани области, които обаче първо трябва да създадем. Ще селектираме данните, които се намират в нашата таблица. Обръщам внимание, че първият ред е този, който съдържа названията на бъдещите именовани области. Използваме бутонът Create from Selection и потвърждаваме информацията за Top Row. Проверяваме отново в Name Manager за появата на новосъздадените именовани области. Можем да проверим, разбира се, и първата област, за да сме сигурни, че всичко е на лице. Така е, продължаваме напред. Въвеждаме функцията sum. За да можем да използваме именованите области, е достатъчно да въведем първата, понякога и може би малко повече букви, но сега ще въведем първата буква Q, с помощта на която да изведем списък с имената на отделните области. Списъкът обикновено се появява в списъкът с функции. Виждате, че се виждат имената на областите заедно с функциите, започващи с букви Q. За да активираме именованата област в функцията sum, често се използва клавишът Tab. Когато той бъде натиснат, ще се асоциира, това нещо ще се асоциира с именованата област, а тя ще бъде попълнена автоматично. Ще повторим операцията отново и за втората област. Избираме от списъка. В следващия пример ще демонстрирам начин за избор на името от друго място. Това се случва от бутонът Use in Formula, която съдържа списък с създадените именовани области, от които ще изберем нашата. Последен път въвеждаме отново функцията sum, избирайки за пореден път и името на областта с буквата Q и табулация. Това, което спестихме в демонстрираният пример, е селекцията на всяка една група клетки.
за отделните 3 месеца. Но това, което не спестихме, беше 4-кратното въвеждане на функцията sum. Не може ли просто да я въведем и да копираме написаното? По този начин, по който работим и в първият, и в примерът с именованите области, това е невъзможно. За да постигнем автоматизация на действията, сега ще представим една необичайна функция, изключително ценна. Това е функцията indirect. Нека видим какво представлява тя. Функцията връща препратка, която е дефинирана чрез специфичен стринг. Какво трябва да означава това за нас? Често функцията очаква да бъде посочен адресна клетка или именована област, с които да се асоциира определено съдържание. Нека да направим пример. Примерът ще бъде свързан с цитат на клетка, съдържаща указание към съществуваща информация. Ще въведем функцията indirect и ще посочим клетката G14. Обърнете внимание, че клетката G14 съдържа адресът на клетката D14, към която ще препратим функцията indirect. Какво се случи? Как работи функцията? Функцията indirect поглежда какво е написано в цитираната клетка. Намира тази клетка и възпроизвежда това съдържание като резултат. Между другото, сега ще демонстрираме това и с именована област, която обаче трябва да създадем. Именованата област се нарича градове и ще съдържа списък с градовете, които виждате в момента. Отново именованата област ще създадем чрез Create from Selection, а името на областта ще бъде взето от горният ред на селектираната област. Нека да видим как се използва indirect именована област. Въвеждаме отново. Ще цитираме клетката, съдържаща понятието градове. Понятието градове обаче вече съществува в списъка с именовани области в Excel. И когато ние потвърдим написаната функция, това, което ще бъде изведено като резултат, е списъкът с градовете, дефиниран в именованата област градове, която създадохме преди малко. Как обаче ще използваме именованите области за изчисление с функцията indirect, ще погледнем в следващият пример. Именованите области са вече създадени. От гледна точка на това, че ние вече дефинирахме областите от Quarter 1 до Quarter 4. И все пак нека да припомним. Те съществуват в списъкът на Name Manager. Ако въведем функцията sum и директно се обърнем към клетката, съдържаща Quarter 01, резултатът ще бъде неприемлив. Появява се числото 0. Защо? Защото функцията sum, обръщайки се към клетката, съдържаща текстът quarter.01, възпроизвежда неговата числова стойност. Тя е 0. Това е текст. За да може да получим сума, трябва да направим малка корекция в функцията. Sum трябва да се обърне не директно към клетката C12, а индиректно. За целта ще вмъкна функцията indirect непосредствено преди адресът C12. И когато го направя, indirect ще погледне съдържанието в клетката C12. Това е именованата област Quarter 1. Ще подаде този Quarter 1 на функцията sum, а sum ще изведе какво? Функцията sum ще изведе сумата от стойностите от Quarter 1. Сега, това, което ще направим, е да копираме постигнатата функция sum чрез indirect и обращение към именована област. Както виждате, не се налага 4 пъти въвеждане, а еднократното въвеждане на сума и indirect и копиране на тази функция. Изкушавам се да направя бързо това нещо като примери с средната стойност. Използвам функцията average, въвеждам отново функцията indirect и се обръщам към клетка, съдържаща именована област. След като потвърдим, получаваме средната стойност за оборотът от първото 3 месече. Разбира се, че ще направим справка и ще видим, че стойностите от статус бара и постигнатият резултат съвпадат. Отново ще копираме автоматично. Сега ще погледнем още един пример, който обаче пример би трябвало да ни даде информация за динамичната промяна на стойностите или оборотите за всеки един от 4 региона. Тоест, когато изберем източен регион, ще искаме динамична сума за него. За да може обаче да постигнем това, се налага да дефинираме именовани области за всеки един регион.
Това бихме го направили по познатия начин. Този път обаче името на областта ще бъде взето не от първият ред, а от съдържанието в лявата колона. Разбира се, че ще направим справка за наличието на новосъздадените именовани области. Те са тук, а сега ще ги използваме. Вече знаем, че това не става директно чрез въвеждането на сум и цитат на именованата област, а индиректното обращение към клетка, съдържаща именованата област. Пишем функцията sum, разбира се, indirect и цитираме клетката, съдържаща именована област. Вуаля! Имаме сума, която трябва да ни даде информация за данните на източният регион, а както виждате, получената сума от 579 883 е налична. Променяме динамично това, а функцията се актуализира. Всъщност, нека да демонстрираме функцията average отново. Посредством indirect и цитат на именованата област. Получаваме отново динамична средна стойност. А какво се случва с първият пример, за който остана въпрос? Тъй като имаме вече дефинирани именовани области, от quarter 1 до quarter 4, това, което ще направим, е просто да въведем функцията sum и отново индиректно да се обърнем към названието на именованата област, съдържаща се в посочената клетка C18. Така, ние всъщност имаме дефиниция не постигната сума, при това динамично, на избраният от нас регион. Кой ще бъде той, вече е без значение. По този начин ние можем да постигнем динамика в процесите на изчисления с средствата първо на именованите области и прекрасната функция indirect. Надявам се, че демонстрираното видео ви се е харесало, а по-важно е всъщност да ви бъде полезно и да опитате да внедрите демонстрираните техники в ежедневната си работа. Успех!